Айде, дай да направим още ново бирче. Say hello to my little friend! Води моите момче. Дами и господа, здравейте и добре дошли в GTA 5. Днес тук с мен е този господин. Това е Никича едно и сме ето тук на това скамозно място с тези два невероятни Роуса. Изработихме ги честно. Абсолютно, точно. Тежки бизнесмени, вижте какви сме изтупани. Тежки мутеряги сме ние. Аз ти продавам се качваме. Абсолютно, колега. И да тръгнем някъде на мапа. Това ще е по-скоро free roam пред нещо друго. Не, те росове са брутални, човек. Това е... Фантамец. Бърнаут с Роуз. Защото можем. Ело, ти откъде през... излезам. Тротуарчето, откъде? Тя е накъде, накъде трябва ням. Аз минах от тази страна. Да, идвам. Опс. Перфектно, на милиметри от стената, да. Идвам. Хо-хо, скок с Rolls Royce, защото можем. Да ви попитам, искате ли една поречка на мултиплеер GTA 5-ичка да разцъкаме? Да, много, много як ще стане GTA 5. Между другото и двамата сме с нови акаунти. Оу, шит, тъп бърнаут. Глед са, е тук го правя, защото мога си го позволя. Сега. Насред булеварда, дай. Да не те обстрижа. Оооо, видях към бърнаут. Оооо, донати с Rolls Royce. Perfection. Това според мен между другото е по-скоро Phantom отколкото Ghost. Така ли? Няма да тръгваме да намерим някакви пичове. Абсолютно. Нека намерим пичове. И между другото имаме някои важни неща, които трябва да направим. Понеже двамата сме с нови акаунти, все още нямаме нито левели, нито оръжие, нито пари, нито нищо. И ще трябва да направим тежки скамази, и то за левели и за пари. О, да. Задължа. Задължително. Знаеш какво? Оу, шит! Чай, това ще да ме пресече пътя. И миниван! Не, не! Подраска ми Роуса. Не, събори ми това върху главата. Отиди ми Роуса. Ще купа нове, бари парикът вестници. Парикът вестници, ще купя нове. Обаче тук видях едно много скамазно нещо. Дай да паркираме така в задната уличка. Спазвам количките. Да, е така. И да отидем да си купим оръжие. Скупим да, желязо. Дай да ги паркираме така. Тежки батки, тежки бизнесмени. Гепи! Дай! Я, може ли да направим всъщност? Е, тука има едно бутонче M, там като го натиснеш има някакви скамазни неща. Не, няма. Има kill yourself за $500. Кога да, ще даде $500 самоубие? Добре, тук влизам за оръжие, така ли? Да, да. Нека дойдем е тук до магазинчето. Ох! Как се опитва да ме спъне? Дарах ти начален тласък. Начален тласък, абсолютно. Оп, чакай. Обърках пътя. Я чакай само да покажа на хората как се... Глед са, сега ще ви покажа как се приспиват хора. Оооо, дай. Виж са, върва си... Въглена. Върва си съм така... Лежерно и вижте какво ще се случи. Дай да направим така двойна приспивация на ете двамата. Глед са. Дай, 3, 2, 1. Штайнк! Ма чакай си някъде да върви срещу мен, за да го поеме челото, гледай. Ето. Той нищо не подозира, ми казва някакво бизнесмен, че си върви. И сега ще го погреба. Дай! РКО! И си тръгвам. И той стръпна на мястото, разбираш, гледай. И сега ще го настъпа, да си знае. Айде. Преплескан. Тежко. Много обичам да ги туширам се. Трябва да имаме такъв магазин, да видим какво може да си купим. Тъй като, доколкото знам, е левел специфик, така че не може да си купим което искаме оръжие, защото нямаме левели. Ние ето... нямаме и кинти. Нямаме пари. Боса на ефтин. Това много не просто и не го приплесна, така си... О, имаме доста между другото. Така ли? Има револвер, който струва $5900. Взимай го. О, шит. Не, между другото, знаеш колко много оръжие има? What? Има а супер да много оръжия, by the way. Да. Да, сега ги разглеждам. Да. Обаче са доста скъпи. Трябва си... Sweeper Machine Gun. Така ли, Shotgun. Това е много яко.
Имаме всякакви работи, всякакви гранати. Чук. Да. Има... Има флашлайт. Ще я да кажа друго, обаче не, това е флашлайт. Маля, оръжите обаче са мега скъпи. Аз ще взема една ножка. Има безплатна помпа. Безплатна помпа? Коя е помпата? Горе в ляво. Купих си. О, яс! Двуцевка. Тежка двуцевка. Да, да, да. Ще взема и такова и патронки. Штоинг! Сега ще взема и патрони за пистолета, за пищака. Купих си тежки патрони. Аз ще ги разпомпвам. Да, да, да. Добре, ми за начало помпа мисля, че върви добре. Супер, да. Майко помпа, ми, аз ще купих много патрони. О, може си купиш и обувки от тука. Не мисля, че не отиват обувките от тук. Да, правда. Е, помпета. А, то чулико ми вика. Have a nice fucking day. Ауей. Ще се върна за тебе. Нещо не се отнася с уважение. Дай да си вземем росовете и да се умитаме от тези тук. Айде. Ооо, имаме публика на нашите росове. Ти що ми гледаш роса, бе? Кайма. Ти кво гледаш, бе? Кайма. Направихме кайма. О! О! Е! Я чакай, мах. Я чакай. То се обърка. Колко очета? Ок! Чакай! Не! Ще бъде препит, не! Чакай, имам решение на проблема. Давай! Оооо! В далака човек се, чай да му вземем парите. Напълних му. Гледай, виж главата му тече тежко. Виж всички, разпръснало се главата тежко. Оооо, шит! Да! Полиция, аз изнасяме. Бързо. Давай. Бързо, че полиция е тук. Извън и давам да речете пътя. Давай, давай! Давай, насам. С 300! То напълних. Врата с лово, разбираш. Ти в главата ли го оцели? Да, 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 това врата ще видиш после на фути, че ще покажа. Директно го изхвърлих. Не, мисля ми... Предсака ми роса. Яс. Увъртяхме се с росовете. Изхвърлих един тук. Обягай, Ники, че има танк! Танк? Танк! Ооо, знаме. Е, не, как нямаме зривата това? Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Спукаха ми гумите за антисъкла, ле-ле, майко! Точно стреля 20 мм-ови! Горшо ми, ле-ле-ле-ле-ле-ле! Така... Дайте да си харесам на количка. Майко мя! Бягам във... Холивуд! What? Майко мила! Знаеш какво се случи току-що? Ще покажа на футиджа. What the fuck? Не, тежко ме изривиха. Спавнах се тук някъде в горичката, точно при тея къщи. С подборите. Аз съм много нагоре в самия мап, аз съм в Холивуд. Или не знае как беше Холивуд в GTA. Знаеш каква кола си взех? Ле-ле-ле-ле, майко. Добре, искаш да се срещнем някъде? Да. If I don't return this, I'm fucked. Окей. Оп. Ще го преплесна това. Супер. Еро, смички насякъде. Да, между другото. Аз знам към теб. Пак не точно те виждам. Ти успя да ме локализираш? Мисля, че те знам къде си и сега ще кажа със сигурност. Да, аха. Аз съм при фризьорския. Идвам. Идвам с моята супер колица. Това е нещо малко като CL Black Series. Мерцедес, че тежко. Аз съм с пим колица тежка. Не CL, ами SL. О, идва към тебе танка, Никич! Ма той, още ли ме гони, ме? Да. Е, как не ме убиха, как що ме гоните пак? Тя малко и сега ще взема. Пак. Аз камази гадни. Гадни с камазнейшени. Мисля, това е твърде враждебно лобби. Между другото, трябва да се намерим някакво ново лобби. Така, средата е твърде въждебно. О, ле-ле-ле-ле-ле, то си идва за мене сега. Майко мила! Е, сега ще разучим нещата как се случват, няма проблеми. Дами и господа, в момента се намираме в едно друго лобби и както виждате, в момента се намираме в
този невероятен Ягуар, тире кръстоска с Мазерати, нещо такова. И имаме план как да изкараме пари. Понеже са ни нужни пари, за да правим двойни мисии, за трябва да си купим един от тези по-големите апартаменти, съответно от тях да правим тези скамази. Но в момента имаме идея как да... Това между другото, май искаш да не бие нещо. Да. Имаме идея как да направим пари. За целата първо трябва да се намерим един магазин и ще оберем магазин. О, да. Мисля, че време малко за кинти. Да, Никич, направи ми услуга и избери някой магазин от твоята карта и сложи waypoint на него. Чай са. Аз обикарам. Добре, няма да е уражен. Няма да е уражен. Да, ам не е за уражени магазини, там стават големи престрелки. Някакви за дрехи, точно близо до нас има. Или за хранителни стоки. Добре. Значи как изглежда магазин за хранителни стоки? С една кошничка би трябвало да е нещо. Кошничка... Ноп, не виждам кошнички. Чакай малко секунда. Ще се паркираме тук. Като романски тираджи. И сега. Ето, намерих един. Сложих waypoint. Би трябвало да видиш waypointа. А, да. О, боже, това ли са? Да. Штоинк! И между другото, пускал ли се на first person в колата? Държ колко не. Е яко. Много яко. О, да. О, верно. Само, че да се кара на first person е малко гадно, защото все едно си седнал буквално на пода. И е супер диско и супер трудно. Не виждаш хубаво, да. Да. Нямаш никаква хубава видимост. Окей. Сега... Ето тук трябва да има един магазин. Трябва да измислим план как да го оберем между другото. Аз се продавам, влизаме резко и това е. Влизаме резко. Добре. Нека влезем резко. Се оставим колата ето тук. И... Да разгледам първо какво има. Абсолютно. Welcome! И сега как се обира? Трябва да насочим пистолет към него. Дай да разгледам първо самия магазин. Аз ще вляза и тук отзаде. Да видя дали има... Ти си директен, добре. Чакай, ще приготвя оръжие. Давай оборота. Оборота дай! О! О! Никич! О! Някакъв охранител! О! Приплеснахме. Дай парите! Взех, нали? $1,060. Давай! Бързо, към колата и да бягаме, идва от полиция. Идва полиция. Давай. Това го пръснахме. Давай. Дай газ. 300. Само за 1000 кинта ли беше това цялото нещо? 1600. Не съм малко честно казано. Ма така си ги поделихме или как стана? Да, мисля, че си ги поделихме. И ти ли взех толкова? Аз не виждам, не мога да пред... не знам откъде да видя. Колко съм взел. Трябва да ти покажа. О, ще ти два много полиция, майко ми, какво правихме ние? Федералния резерв или какво? Да бе, за едно обирче с $1000. И на 300 коли. Леле. Тежка дрифня. Давай, тук някъде тия уличките трябва да се завърнем. Да, трябва да се скрием някъде. Понеже в момента сме на самия център, трябва да намерим някоя по-малка уличка. Може да тръгнем към самото гето. Може да слушаш някъде някакъв waypoint. Добре, ще намерим някакви малки улички. Давай. Е, тук. Следвам указанията ти. О, полиция! Шайц! Оп! Леко малко се забих аз. Ох, че се забих. Бързо! Давай газ! Газ! Като натиснеш X между другото, залягаш. В самата кола. Така е по-трудно да те оцелят. Окей, мисля, че се използвахме за сега на полицията. Трябва да намерим някакъв... Е, тук за тия къщите може да видиш. Някъде. И просто слезам от колата. Да, ще трябва да бегам пеша. Штайнк! Дай! Преминавам пеша. Дай пресейте я огради тук. Два маскамази. Избяхме, май. Май да. Трябва да продължим насам. Ти какво говориш? Какво говориш, май? Овсът! Е, погребай! Дай пари! $18. И още нещо. О, полицията е до нас! Бързо по моста! По моста, бързо! Аз скашивам се в водата. А в водата? Добре, аз ще прескоча и тази ограда тук. Да, излезнах. Леле, какво приключение. О, избягах! Да бе? Избягах, да. И почитам трето ниво.
Теб даде ли ти нещо? Не мога да си видя къде ми е нивото, не мога да се ориентирам още. Горе ти показва, когато дигнеш ниво. Дай, дай, преспи ме, дай, искаш? Да, давай ти. Штоинг! Събигам се, мята. Та я да приспа, не. Дай да намерим някой аз да приспа. Дейм! Буквално беше забита. О, виж, гледай са. Гледай са, са зазилка, гледаш. Давай. Штоинг! Това пушиш, бе! Полицията! Гонят ли те? Да, пуцат ме. Бягай, бягай, бягай. Дай да се сражаваме с полицията в такъв случай. Ще се бием с тях ли? Да, да. Да да вкарам малко шоу. Вада помпата. И аз. Вада помпата и става тежко. Помпата. Дай да ги пречакаме и тук. Зад нас, идват зад ела, нас. Ела, ела, ела насам. Ето ги, ето ги, тук ще излезнат. Аз съм за едно дърво. Е, сега ми влизам резко. Много ясно, бъд. Тя дават ли кинти? Дават оръжия. 12. Аре, тук, тук идват да отново, не мога да, не мога да ни причакат. Да, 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 точно. Аз излизам само да проверя, понеже мен не ме гони. Мен не ме гони полицията, излизам да проверя. Добре. О! Идва хеликоптер, by the way. О, тук приплеснах двама, как да ми взема оръжието? Добре, от хеликоптера трудно ще се скрия вече. Може да свалим хеликоптера. С помпите как? С пистолетите. Трябва нещо по-точно. Аз свалям полицията в момента. Бум! Не виждам хеликоптера аз. Точно над главите не е в момента. Ага, виждам го. Не мога да се прецела чак там. От него ще си има автомати, by the way. От хеликоптера ли? Да, да, да. О, има много полиция на моста. Holy shit! Аз съм на много малко кръв. Пръснах ги. Аз съм на малко кръв. Да се изнесем някъде назад. Готово, той го преспах. Да му вземам патроните. Хеликоптера горе! Я? Yeah. Аз го нацепах едно хубаво. Не го виждам. Так. Ага. Пази се само от полицията. Тук има много полиция. Добре, дръж. Държа. Мене ме гонят 3 звезди, теб. 4. Ох, приключих аз. Скамас. Приспаха ли те? Да. Аз все още държа фронта. Дръж. Чакай, си жив, мога да опита, е. Давай, идвай, помагай. Аз точно... Маля, един полицай ме издирна, така ме пръсна. Директно кафа. Дай, добре, за теб съм. Идвам да си отмъстим. Ма нямам патрони на пищак. На пищака? Аз май мога да ти дам по някакъв начин. Давай, сега ще взема от полицайта. Обаче не съм сигурен не... как. Дай. Holy shit, колко патрулки. О, виж го! О, тук има спецове, спецове! Те дават какво оръжие? Да, тук що май взеха автоматка. О, пръсна ме! Добре, полицията, адска бърза тук. Дами и господа, отново сме тук и сме готови за още един оберт. Преди малко имахме тежки сражения с полицията. Сега не пръст ли показваш? Ой, аз мога. Fuck to you! Fuck to you, big boy! Добре, той е кого чакам. Айде, дай да направим още ново бирче. Видя ли, каква е гадната? Тежък ейжън. Добре, дай то. Ето го на магазинчето. О, това е за алкохол. Ликър шоп. Тежки кинти. Ликър шоп. Чакай, не забравяй да си прибереш оръжието, когато влизаш. Да. Welcome. Hello. Ето е пътас. Кажи welcome на това. Say hello to my little friend. Въди, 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 мой тъмче. Въди. Чай малко, той е натисна паник бутона май. Оре, бей! Давай! Бържи! Давай! Води! Пързо! Дай! Колко взе? 1600. What? Някой ме уби! Това касиера да извади някаква... Касиера? Да. Сериозно касиера ли беше това? Да, да взех оръжието.
Дем! Бедас касиер. Combat MG, човек. Има от топ чага. Холи! Аз се чуя какво ме пръсна толкова бързо. Добре, да. Идвам към теб. Да избегаме от полицията. Давай бързо, бърже. Че вече ме пуцат. Давай, прикри се в самия магазин. Combat MG, вау. Нека, че така съм. Добре, слъжа да отиса. Чакай, че изпуха гумите. Чакай, ще взема друга кола през това време. Давай бързо. Чакай да пробваме това Combat MG как пуца. Идвам да ги... разчистя малко. Идвам да газя. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Вишета. Чакай, само те трябва да скаши по стълбите. Глей, глей. Тоинг! Глей са. Ровер. Те се помисли, че се разминал май. Я глей са. Глей са. Засилка! Аркио на пейхта. Засилка! Оп, не отсерих. А! О! Виж! Тайна, тайна, то сега е, ма! Искам да отсела нея и ти шива някакво тежко круше. Тя не до сега има, виж. Я да видим. Абе, добре. Не е чак толкова зле. Ой. Искаш да съм първам едно. Готов съм, давай. Кога си готов? Ще се бием. Дай. Ще се бием, леве. Ой, ой. Ой. Заби. Взаим да се пребихме тежко. Бум! Дами и господа, в момента имаме изключително скамазен план. Да оберем още един магазин, но този път ще го направим както трябва, като истински бандити. Взех ето този... както казах, взех. Буквално го взех ето този Cadillac Escalade или нещо подобно. И в момента ще го направим като бърджийска кола. Това значи да махнем целия хром по него. Ще го направим изцяло черен, ще задъмним стъклата както трябва. И ще оберем един магазин. Да, в момента съм си поставил този waypoint на мапа за тунинг магазинето. Тунинг шопето, до което трябва да стигнем. И нека че се вози отзад. И този път идеята ни е единия да отговаря за бягство, а другия за самия обер. Единия взима парите, а другия го чака. Добре, идеално, ще го направим истински обер. Истински обер. Инвестираме в този ван. Абсолютно. В този джип. Ще инвестираме. Ой! Само че няма да е зле да инвестираме в управление, защото това е лодка. Бягай! Как изпища? Оп. Иначе е сравнително бърз. Добре, това нещо се намира ето тук. За съвсем близо. Това между другото... Рамжина умрял. Да, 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 тежка дизеловица. Усваш ли дизелнята? Да, да, да. Тъжък 8 цилиндров дизел. Штоинг! Влизаме се тук вътре и ти ли си вътре? Да, возиш се отзад. Като шеф. Като някакъв изпълнителен директор. Добре, имаме броня. CEO. Да, да, имаме броня. Бронята е заключена, моля. Включваме на ранг 10. Добре, всичко ли е заключено? What? Разочарован съм, всичко е заключено. Добро не? Да, почти всичко. Но мисля, че може да я пребоядисаме. Я да видим матов цвят. Може да сложим матов цвят. И друго, какво може да направи всъщност? Suspension, окачване. Не, не може да пипаме окачване. Нищо, трансмисия, турбо, не. Всичко е заключено, 9. Еми, дори не може да запомня. Виждаш ли затъмнените стъкла? Да. Това е много яко, само че е заключено. Отключваме го на левел 49. Уха, добре, нищо, ара дай ще действаме по-матьорски първия път. Да, да, да. Давай, махни. Между другото, знаеш какво? Мога да го продам за 7000 долара. Лесни пари, 7000 долара. Между другото не са малко. В момента имаме 7000 долара. Да. Значи ето, ето и си скинс. Продаваш една кола ти, продавам една кола аз. 7000 долара, easy peasy lemon squeezy. Това е много добре, продаде ли? Да. Ти в гаража ли си?
Да, тежко се огража. Чупиме играта. Аз не мисля, че трябва да се разхождаме тук вътре по принцип. Той мога ли да го шибна? Здравей, не, аз не мога да се монтирам вътре. Чупихме играта тежко. Тежко чупихме играта още от първия път. Да. Към плакатчета работи. Да, да. Черкове, гуми. Сега ще донеса някаква друга кола да видя за колко ще... Да, между другото, чекай, я си дом. Дай да скамазим още една кола. Оттам го има джанти. Тъчки джантла. О, още същото джипче намерих. Същото. Давай. 7000 долара. Сърбят ли та? Я да пробвам това джипче, за колко ще го взема. Това между другото, според мен ще е ефтино. Изправа, знаеш какво се чу? Добре, аз намерих нещо. О, сетих се какъв getaway. Какво getaway превозно средство може да намерим? Някой стар ван. И стане супер OG. Да. Давай ще чакам отпред. Ана сел. Да, да, да. Колко пари ти дава? И не мога разбера. А, 3000. Е, 3-3. 3-3. Това между другото е супер оферта. Да. Ай, супер. Да се намерим сега някоя скамазна кола. Колко кинти имаш? Някой слипър бус. Мисля, че имам 14 000. И между другото, когато съберем пари, е добре да цъкнем на телефона, на интернет, Money and Services и да си депозираме всичките пари. В банката? Да, да, в Maze Bank. Депозит. Сега ще имам да продам още една кола, докато си говорим. Между другото, не знам дали ще се получи толкова често. Ако се получава толкова често, това ще е супер големия скамаз. Или направо ван. Доста обширен първи епизод направихме. Да, да, да. Но това ще са не епизодите, тежки скамази. Да. Ще правим тежки скамази и ще играем мини игри тук в самата игра. Е, време е за нашия обир. Време е за обир. Да, сега. Намерихме това ванче и това е пощенско супер слипър ванче. Никой няма да ни заподозре с такова нещо. И виж какво пише, виж какъв е слона. Виж какъв е слогана на тази компания. Postal, we aim not to lose it. Това е почта и се стара да не го изгубят, окей. И сега сме се скрили супер мазно за тази бензиностанция. Абсолютно. И имам план за действие. Точно, аз съм getaway драйвера, а ти ще си човек, който убира. Не забравяй да си прибереш оръжието и ми дай сигнал кога да тръгна. Добре. Когато излежаш, когато си извадиш оръжието, ми дай сигнал. Аз ще тръгна и ще се обиколя направо. Права се, че разглеждам какво имам в магазина. Уверявам се, че няма никой друг. Камери, къде са? Така добре. Мисля, че е време. Чакай малко секунда, стой, стой. Момент. Извади го. Секунда. Късно е. Идвам. Извадено е. Идвам. Извади го. Идвам. Добре. Да не цепи. Бягай ти! Сгазих някакво въглена. Давай, готов съм. Много спокойно се държи. Готов съм за бягане. Добре, изнасям се. Давай, бързо. Бързо. Идвай. Чакай, че са. Давай, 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 бързо. С 300. Давай. Давай 700. Моля. Няма да е други път да си тека, ой ще върна ти. Просто... Какво се случи докато? Моля. Как е станало това? О, пожарникари, човече. Ето, пожарникари. Защо? Не знае какво се случи докато обаче. Нашият драйвер малко се удари в колонката. Добре, това не беше никак добър getaway. Това беше много лошо изпълнение. И добре, аз ти предлагам да си изкара на пожарникарите. Да, да, да! Давай! Бум! О, о! Човече! Бягай, бягай! Добре, мисля, че е прекалено напечено. Майко мило, виж гангста! Гангстерите! Бой по гангстерите! Дай, дай, дай да избием всички гангстери! What up, homie? Аз ги натрекна. На пастет ги направих. Damn! Не трябваш да влизаме така с лошо в гетото. Еми, easy money. Да, между другото. О, уби ме единия. Фак! Пръснах му главата. Дай ме пръснем главнята. Значи, нека обобщим този епизод.
Опитахме се да оберем магазин, бихме се с полицията. Сега обрахме бензостанция, взривихме бензостанцията и се бием с гангстери. Има убитки току-що. Виж, това е перфектен момент да правим пипа. Да, да, да. Е, това хоми само остана. Абонирайте се за канала на Vice, припреснете лайк бутона, ако искате още. Don't forget to subscribe, ако искате още GTA 5. Също така, само ще ви излезе канала на Никича. Не забравяйте да харесате този клип. И с вас ще се видим следващия път. Чао!